сняг. Наистина навън едно прекрасно зимно време, което напомня за добрите празници, които предстоят да се случат в нашия град. Целта на днешната среща, разбира се, изискана от нас, е във връзка с това, че в нашия град започна да се реализира така имплантиране на невярна информация или преднамерено внесена информация с една или друга цел, може би, за да се настройват определени кръгове от гражданството и да се създава дискомфорт. Целта на организацията Община и Общински съвет е да работи за хората и когато се изнася информация, за тази информация да стоят документи, които категорично да сочат истината и целесъобразността на всяко едно нещо, което се прави и за което се говори в нашия град. Малко комична е създалата се ситуация, но аз я оценям по достоинство, тъй като тя изразява информацията, която се разнесе, за нея говоря, защото тя изразява мнение на нашите съграждани. Ние няма как да не се съобразим с мнението на нашите съграждани и в същото време няма как да не вземем отношение, за да кажем истината и това, което трябва да бъде казано и да се знае. Аз аплодирам вашия професионализъм, защото медиите са най-независимите и отговорните. И те трябва да отразяват всяка една информация, която се подава. Защото само единствено по този начин ще се получи диалога, който диалог и в него ще се изкристализира истината. Аз съм убеден, че дори утре човек да забие две гъши пера в косата си, да плати 60-100 лева, то би трябвало той да бъде отразен и това е правилно. Така че аплодирам вашия професионализъм и се радвам, че се отвори диалога в тази посока. На среща вчера един от моите колеги, кмет на Дунавци, с негов приятел граждани, пожелаха да дадат пресконференция, за да изразят притеснения, които са срещнали в наши съграждани. Искам да кажа в предистория, специално за Дунавци. Там бяха изречени много и истини, и неистини, повече интерпретации. И така, общо взето, гледайки сценария, защото се постарах да изгледам тази среща, сценария ми приличаше на едно предаване по комедийна телевизия българска. Като там сценария беше един чете сценария и диктува по телефона на другия, който, чувайки в слушалката какво му се говори, трябваше да задава въпроси и да говори на гражданите, събираше някаква пропуска вчера вечерта. Така че явно имало кой да им говори в слушалката и тези наши съграждани и колегата кмет вчера направиха пресконференция, на която изнесаха доста интерпретирано състоянието на един съществен за Дунавци проблем. Същественият за Дунавци проблем беше категорично посочен от колегата, касае създаване на културен дом на пенсионера. Въпреки, че той категорично твърдеше, че искаме да създадем клуб на пенсионера. Предисторията на ситуацията е следната. С господин Трифонов, преди известно време бяхме поканени от група граждани на Дунавци. Аз тогава приех нещата за чиста монета и за живейки в мисленето, че няма проблеми в Дунавци. Тези граждани ни поканиха да дойдем поради това, че те са си организирали клуб на пенсионера и желаят ние да станем кръстници на този клуб, като по този начин уважим тези хора. Ние отидохме там, станахме кръстници на клуба. Хората казаха, че много биха искали, ако има възможност, да им бъде предоставена общинска сграда, в която те да се срещат, не на тях персонално, да се създаде един клуб, един културен дом, който да бъде на широко ползване за всички граждани, които имат нужда от социални контакти. Така и стана.
прегледахме възможностите, хората показаха една сграда, която се намира в двора на действащо детска градина. Това трябва дебело да бъде подчертано. Защото вчера се говореше, че ние искаме да създадем клуб в сградата на детската градина. И едва ли не стаята да бъде разделена две, от едната страна да стоят възрастни хора, от другата деца. Става въпрос за голям по размер парцел. В единия край, който е от към главната улица, има една много западнала сграда, ползвана някога като администрация, вероятно. Която сграда може да бъде отделена съгласно разговорите с специалисти, в това число и главния архитект, така че по никакъв начин да не пречи на функционирането на детската градина. Тя ще бъде с отделен ход, така е предвидена в проекта, който ние сме гласували. И по никакъв начин няма да има достъп между възрастни хора и децата в детската градина. Целта е да може да се ползва максимално ресурса, с който разполага общината, за да задоволи нуждите, исканията на гражданите, а нуждата от социален живот, мисля, че никой не би трябвало да успорва. След което на едно събрание, отчетно събрание на господин Кмета, аз бях поканен и отидох, за да изслушам това, което той е свършил за втората си година управление. Като две от точките, които се предвиждаше да бъдат разгледани, бяха свързани с именно въпросната детска градина и сградата в двора на детската градина. На отчетното събрание, което мина в един така добре дирижиран сценарий, господин Кмето обясни в 22-3-4 точки това, което успял да свърши за 60 дена от втората си година. Между които сериозни и несериозни постижения. Имаше, колкото и не така, не е добре да звучи, имаше отбелязвани 2-3, грубо казвам, овчи погребения като събития. Имаше отбелязван будисан парапет или както и да не влизаме в детайли, но колегата това е направил, това каза. Аз аплодирам всяко едно усилие, което се опитват да правят нашите колеги. И още повече, че гражданите, или поне една част от гражданите, се съгласяват с това, което е постигнато. Приехме отчета и се стигна до точката с въпросната сграда в двора на въпросното училище. На това отчетно събрание присъстваше ново сформирано гражданско движение, представлявано от една госпожа, което се казва Зад Дунаци. След като стана много категорично и контрастно ясно, че кмета на общината е успял за тия две години да свърши не много неща за Дунаци в материален аспект, но в така личен аспект е успял да настрои голяма част от гражданите един срещу друг, след като категорично се демонстрира, че има абсолютна липса на чуваемост за нуждите на гражданството на Дунавци, а оттам аз се извадих и извода, защо бях поканен да стана кръстник на въпросния клуб, а то истината е, че въпросният господин кмет много контрастно работи единствено и само в личен интерес, не слушайки гражданите на Дунавци. Просто хората искаха да изкрещят, че се нуждаят някой да им помогне, за да бъдат чути и да се решават техните проблеми. В този ред на мисли, след като на събранието нямаше категорично решение, а излязоха интересни предложения как да управляваме сградите в Дунавци, аз поканих представители на двата полюса, които Дино Скочев е създал, да дойдат тук при мен в кабинета, за да изговорим детайлно и в конкретика какви са възможностите и намеренията. На уречената дата хората дойдоха, Димо Скорчев желаеше да влезе. Аз смятах, че не е редно той да влиза, редно да изслушаме хората, защото той се опитва така малко менторски да настоява. След което приех той да остане, но той усети, че нещата не върват в правилна посока и реши да си тръгне, което отново е показателно, че той не желая да има диалог и не желая да се разрешават проблемите на Дунавци.
Та все пак, въпреки че двама-трима, които бяха дошли с него, тръгнаха, въпросната дама от гражданското сдружение, която беше най-активният защитник на тезата, че тази сграда в двора на детската градина трябва да остане за ползване, а тя има една прекрасна идея, там да бъде създаден специализиран център за деца. И предлага една друга сграда, която не е далече от тази сграда, да бъде направена на пенсионерски дом на пенсионера. Тя остана. Проведохме на дълго и широко разговорите, изяснихме възможностите, говорихме за европейски средства и възможности, с които включая въпросното гражданско сдружение, да може неговите идеи да бъдат материализирани. Към настоящия момент, още преди седмица време, аз съм изпратил комисия в Дунавци, която комисия ще направи и е вече направен пълен опит на двете помещения. Така че да може да се вземе рационално най-правилното решение. Това, което искам да кажа, е, че всяко решение, което аз ще взема в документ, в коя сграда какво да има, ще бъде основно и единствено подчертано от желанията на хората на Дунавци. И аз поемам от днес ангажимента да разговарям с тях, тъй като техният кмет явно не се справя добре с този процес. Така че това, което ще се случи в сградата в двора на детската градина, ще го решат хората на Дунавци и те могат да бъдат спокойни в това. Ултиматумите, които се поставят от няколко човека, които кмета на Дунавци подчерта, че са такива и желаят да затварят Е-79. Ако не се отмени решението на Общински съвет Видин, а тук е момента да поговорим и за решението на Общински съвет Видин. Какво всъщност взе като решение Общински съвет Видин? Сериозна интерпретация от страна на колегата Скопчев. Общински съвет Видин е взел решение да отдели парцела от двора на детската градина. Дори да се прави детски център или каквото и да било с тази сграда, за да може тя да участва в какъвто и да било европейски проект. Ако ще и да било и за дом на пенсионера, то тя трябва да бъде отделена от общия парцел, в който се намира в момента. Така че решението е просто чисто документално да се раздели парцела на два отделни парцела, за да може да се работи фокусирано и върху двата. Независимо един от друг. Така че никъде, аз поне не знам да има, вземано решение да се прави клуб на пенсионера в двора или още повече в сградата на детската градина. Мисля, че с това въпросът е изяснен. Така че въпрос на преговори, въпрос на желание на хората на Дунавци. Целта на кмета на община Видин е да получи максимално силен социален ефект върху хората в Дунавци. В това число децата, в това число работещите, в това число пенсионерите. Мисля, че с това въпросът Дунавци от моя гледна точка е изчерпан. Ако има някакви допълнителни въпроси, може да ги зададете към мен, за да бъде още по-директен и конкретен отговор. Господин Петър, може ли първо се извинявам, сериозно се настигна, така че извинете ме за гласа. Вие чухте кмета. Действително, от известно време има няколко лица, които се опитват да дезинформират видинската общественост и да създават настроение, което не е добре. Най-малкото не говорят истина, а някои пъти откровени лъжи. Разбира се, усеща се в общественото пространство и на национално ниво, и на местно се прехвали, разбира се. Най-вероятно вече на някои замери се спи на избори, предизборни ситуации. Но това не е наша работа да обсъждаме за господин кмет и институциите, които ни ръководят. Той действително каза, че задачата на общината като институция на Общин съвет Видин, двете институции имат две основни задачи. Първото е да се спазва законността и второто да не се разединяват хората, а да се обединяват, да работим заедно, защото има много неща да решаваме и наследството, което го имаме. Знаете какво да не се връщаме на него, предстоят ни много работа. Общо взето всички
Аз благодаря на вас, в голяма част отразявате нещата как са точно, се развиват. Успяваме да намерим правилния път. Но нещата, като че вече почват да ескалират, действително има отчета се един център, към който работи, който не е в интерес на видите. Сега, да кажа само някои неща. Това, което каза господин кмета, какво всъщност се е случило, вържи ще има още на 2-3 казуса да разискаме, да изчерпиме казусата, не е никакъв казуса, ясната ситуация, която е в Дунав. Това, което е гласувал общин съвет с предложението на господин кмета, аз обичам да не да си говоря да си философски, но обичам да говоря конкретика. Има други хора, които обичат да говорят ей така. Кметът на Видин е предложил със свое предложение 0800221 от 4.10.2013 година относно неговото предложение, относно дълба на поземлен имот 647, който е регулиран в УПИ-1, квартал 28, квартал на град Дунавци. Също той предлага да има разделяне на поземления имот 647 по плана Дунавци, който е от общо 5200 квадрата, като се обособят два отделни имота. И забележете, в целия този имот има три сгради, едната от които не се използва и е в окаяно състояние. Намерението е тази сграда да бъде отремонтирана, принципно се говори, кметът беше много точен, за да стои в това състояние, като последствие се предостави, едно от предложенията беше за културен клуб на пенсионера, всички пенсионери в населеното място Дунавци. И това, забележете, е с площ 225 квадрата. От 5200 квадрата, 225 квадрата се отдели. Всъщност това беше задачата. Това беше идеята и не виждам нищо ненормално, което се случи и правилно общин след тази идея. Впоследствие, действително започна едно разделение в Дунавци, господин кмета на Дунавци, това си вече негов начин на поведение, аз не искам да го говоря. Искам да влизам в неговата лексика, в неговия език. Аз обсъждам принципно нещата, не отивам в дебна темия. Това си е негов проблем. Обаче вижте какво се получи в крайна сметка. Когато той говори наистина, има една подписка, достигна до нас, подкрепа на това решение. Подписали се 464 граждани, близо 500 граждани на Дунавци. За Дунавци 500 граждани, вие може да направите сметка какво от още избиратели. И забележете, от 464 подписа, ето подписите са тук, 409 са безпартийни хора. Хора, които нямат партийни предпочитания. За да изчистиме този въпрос. Никой не е говорил за партийно отцветени клубове. Вижте, защо ние преценихме, че е необходимо да има. При това, в крайна сметка, трябва да има някакъв баланс. Трябва да има с някакво населено място ясно и за младите хора, за хората в средна възраст и разбира се за възрастни хора, които в нашия край светлина застарява в край. Нас ни чука на вратите, а това се е правило и по-рано, и другите общини съвети и другите ръководители на община Видин са правили всеки едно населено място да има клуб на пенсионера. Господин кмета правилно тук задейства нещата във Видин, направи един общ дом на пенсионера във Видин, както вие всички клуба се обединиха там и в момента хората са доволни. Знаете, в Калета. Горе-долу това искаха и дунавчаните, затова ни поканиха, защото трудно комуникират с господин Скорчев и ни поканиха, за да съдействат. Това беше всичко, което се случи. Тези хора с тази подписка искат да имат дом на пенсионера. Дали ще бъде точно в тази сграда, дали ще бъде в друга, защото това не е проблем. Дадох си и други идеи. Всъщност нищо не се е случило, само трябва да се раздели този имот, за да може да бъде използван за други нужди. Това е истината за Дунавци. Всяко нещо друго са си празни приказки или интерпретация. Ей така. Защото, как пак казах, не обичаме да говорим за истината, да говорим за законността. Трябва да обединяваме хората. Вие разбирате ли, че при мен непрекъснато ми се обаждат хора от Дунавци, които се идваха, създава се нетърпима обстановка. Значи не може, задачата на кмета не е да разединява хората, задачата на кмета е да ги обединява, защото там живеят тия хора и там ще си останат да живеят.
те нямат проблеми с общината, нямат проблеми, просто имат проблеми, защото биват инжектирани в невярна посока. Ето истината по този казус, да го приключим веднъж за ви. Имам един конкретен въпрос. Да. Борислав Борисов, 44-ти паралел. Разпространи се от по случая и информация, го видях това и като писмо от факсимиле на писмо от областния управител. Става въпрос за това, че той с заповед е спрял изпълнението на това решение, което го е върнал за преразглеждане в общинския съвет. Няма да коментирам това факта, законовия факт, че решенията на общинския съвет се оспорват от областния управител по законосъобразност, а не по целесъобразност. Не бъркам до тук, нали? Защо не беше разгледано, преразгледано това предложение за решение за отделянето на този имот в Дунавци? И с какво нарушихте закона с това неразглеждане, с отказа от това, че сезирана е чак и прокуратурата по този казус? И трети въпрос, в чии правомощия е общински имот публично-частна собственост да се разпорежда с този имот, да го преобразува, да го... Това ми бяха въпросите, благодаря. Ще запазим правото да отговорим. Но може ли след малко, ще говоря пак с факт, имаме излезли решение на съда. Видински, Видински съд. И аз ще ви кажа, че ето това са оригиналите, където са постигнали. Реже за друго място става въпрос, защо не сме го разгледали. Конкретно нека да ви говоря само две причини. Да. Това е този казус, както и другите след малко ще стигнем до самото. Не са разглезени следната причина. Обичам да чета, за да съм конкретен, пак казвам, уважавам точността. Областният управител с заповед РД-2528-3010 връща за ново разглеждане решение 133 и така нататък. Цитираното решение общински съвет е дал своето съгласие за дълбан имот, да не го казвам цялото. Комисията, която е разгледала този въпрос, тя е помощен орган, който помага след това на общинския съвет, взима решение, което казва следното. Че това решение на областния управител, решението, което е взето от общинския съвет, няма характер на административен акт, с което да се създават права или задължения, липса административно правоотношение и засягане на субективни права. С приемането на това решение общинския съвет е упражнил правомощия на гражданско-правен субект, собственик на имот. Не е на лице индивидуален административен акт по смисъла на член 21 от АПК, подлежащ на оспорен породен АПК. И вижте, поради изложението, комисията приема, че издадената заповед се явява недопустима и следва да бъде оставена без разглеждане. Ето за това не се разгледа, след малко ще разберете и за другите какво се е случило. Абсолютно се смята, то не е въпрос, само ово се направите да си приема някои неща, просто е така да си вършите решение. Има закони, които се спазват. Това е преценил комисия, за това не се разгледа. Както не се разгледаха и за Слънотърн, ако не реши да минем към тях, ще ви кажа какво се е случило в последствие. Това е. По заключение само искам да добавя, че проблема с Дунавци е на дневен ред и мога да кажа, че общинската администрация работи по разрешаването на казуса с максимално позитивен изход за всички граждани на Дунавци. Това, което аз си извлякох като поука от цялата история е, че трябва да бъде по-близо от гражданите на Дунавци, тъй като видимо те са оставени в така условия на нечуваемост и колегата си позволява много лично отношение, живеейки в условия на предизборна кампания, вероятно, или поне с това усещане. Но искам да напомня от тук на колегата си, че изборите са чак след 2 години и е редно да работи за всички граждани, независимо от пристрастията в него. Защото гражданите са по-важни от изборите.
Но ако за него е самоцел политиката, разбира се, той е в правото си, той е избран и е в правото си да прави каквото намери за добре. Но от тук насетне ще бъде много по-директен в управлението си на дунавци, защото усещам слабост в управлението, което в момента се реализира. Втори въпрос.